Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Виждате ли мистерията? Необходимата благодат. Как е възможно това? Чуйте звука й около нас, вкусете и вижте колко сладка е благодатта. Тя кара светиите да пеят, спасява и освобождава дори нещастник като мен. Бог на Вселената се смирява, за да спаси моята душа. Той знае много добре какъв съм и въпреки това ме избра. Вижте, очите ми бяха заслепени, имах вуал, през който не можех да виждам ясно, но един миг промени вечността. Една жертва, която той даде. И когато той беше поразен, моето замъглено зрение се излекува. Взех решение и преминах от дрипи към богатство. Промяна в курса, ново възприятие. Сега гледам нагоре към кръста и вдигам ръце в страхопочитание. О, това е толкова удивителен акт на благодат. И той не е предназначен само за мен, а за всяко момче и момиче. Той се предлага на света, на един разпадащ се свят. Безчувствен, студен, осъждащ, раздиран от войни, където сирачетата плачат. О, колко много се нуждаем от неговата благодат. Благодат, която не може да бъде заменена, копирана или изтрита. Благодат достойна за прослава, благодат достойна да бъде възпята, благодат дарена безплатно. Сега надеждата ми е сигурна, съдбата ми е запечатана в обещанията на обещания, който обещава добро, независимо дали сте в най-мрачния си час или под яркото слънце. Добротата му е знаме, което се извисява през вечността. Сега имаме само бегла представа какво ще разкрие неговата слава. Умът ми никога не успява да проумее какво ще разкрие присъствието му, но се насочвам към мястото, което ми е определено, мястото, което наричам моя съдба. Лекът на нашата отчаяна молба, последния ми дом е небесният, където ще пея мелодии на вечността. А до тогава чакам с готовност, знаейки, че моя Бог е пред мен. Сега се подготвям за пристигането си на мястото, където Той ще бъде до мен. Алилуя! Нашият Бог царува! Ще пеем през цялата вечност. Защото какво сме ние без Неговата любов? Винаги ще го възхваляваме. Слава на Господа във висините! Удивителна е Неговата благодат! Добре дошли в предаването Химн на благодатта. Казвам се Ник Хол и съм основател на Пулс Евангелизъм. Целта ни е да достигнем света с надежда за Исус и да насърчим евангелисти да споделят благата вест. Химнът на благодатта е като празник. Вярвам, че преди 2000 години Бог пусна този химн на благодатта, когато Исус умря на кръста и победи нашата смърт, като възкръсна от гроба. Когато това се случи, буквално хорът на човечеството започна да празнува не защото сме станали добри, а защото Бог превъзмогнал гроба и ни проправи път. Сега празнуваме този химн на благодатта, обединявайки се около песен, която се пее почти 300 години, наречена Удивителна благодат.
Това е една от най-често пятите и записвани песни в историята от всички, от Елвис през Арета до Джони Кеш. Що се касае до Удсток, тя беше и в семейство Симпсън. Тя се пееше, когато Нелсън Мандела беше освободен и преди доктор Кинг да произнесе речта си "Имам една мечта". Това е химн на благодатта. Трябва да осъзнаем, че тя не се отнася само за нас. Тук става дума и за следващите поколения. Все още помня историята на моите баба и дядо, застанали на колене в молитва за всяко дете и внуче, поименно всяка вечер, за да можем ние да изпитаме Божията благост. Същата е и историята на мой приятел Миел Сан Маркос. Това е семейство, получило вярата в наследство. Чуйте този разговор. Като малка, израснах в дом, където Бог заемаше централното място. И благодарение на това, че дядо ми и баща ми казаха "да" на Исус, можех да видя как зависимостите бяха преодоляни от дома. Можах да видя възстановяването, което Бог донесе в нашето семейство и в Божията любов, която остана в нашия дом. Но въпреки това, въпреки че израснах в дом, където Бог беше центърът, чувствах, че сякаш нямам връзка с Бога. И си спомням, че през 2020 година най-накрая коленичих до леглото си и казах: "Боже!" И това беше първият път, когато извиках към Исус и към Бога. Тази среща промени живота ми и ми отвори очите, за да видя, че Бог винаги е бил верен. Дори когато не го търсим, Той е до нас. Винаги е до нас и винаги е верен. Виждала съм Божии чудеса в живота ми благодарение на това, че дядо ме реши да бъда различна. Много хора смятат, че ако младите хора растат в християнски дом, може би нямат много свидетелства, но най-великото свидетелство е да живееш живот, изпълнен с благодат и чистота. Изкривените в това поколение неща няма да се отразят на следващото поколение, което идва след тях. Сега като млад мъж вярвам, че най-голямата благодат на Исус, на която съм бил свидетел, е израстването ми в дом, където фокусът е върху Христос и се говори за Исус постоянно. Може би имаме моменти, когато не исках да имам нищо общо с Исус, но в тях може да видите благодата, Божията благодат. Може да сме били на различни мнения като семейство, но както каза Валеска, можете да видите как изборът на дядо ми промени цяло едно поколение. Смятам, че това се дължи на решението на чичо ми. Виждам как младите хора сега могат да живеят живот изпълнен с любов, наслада и непорочност. Не е нужно да се обграждаме с външни неща. Младите хора нямат нужда от наркотици, секс или да са пристрастени към нещо. Не се налага да живеят в депресия и тревоги, тъй като има Бог, който чрез своята благодат умря на кръста. Умря за нас. Той пръв ни обикна. Сега от нас зависи да развием връзката и да получим дара на благодата в живота си.
Едно е да изпитаме удивителната Божия благодат, когато го срещнем за първи път, а съвсем друго е, когато дойдат изпитанията в живота. Наскоро седях с Стивън Къртис Чапман и си говорихме за върховете и паденията и как Божията благодат ни среща. Чуйте нашия разговор. Храним илюзията, че хората на сцената, те имат всичко и всичко при тях е супер. Така е. Аз си мисля също, че преживяваме такъв момент или етап на обръщане, нали? Сякаш се предавам, но това е като човек да има своите хубави моменти и след това идват трудни моменти. Да. И знам от собствените си преживявания, че сякаш трудните моменти са моментите, които наистина разбираме повече. Така като и кои неща не са наред в сърцето ми. И колко добър, мил и милостив е Бог. Да. И ако просто споделите малко за това какво преживяване е това за вас. Да, знаете ли, срещнах благодатта, Божията благодат като дете, като юноша и видях промяната, трансформацията в собствения си дом. След това пораснах, както много от нас знаят, пеенето, ако сме израснали в църквата, пеейки онези страхотни песни като удивителна благодат и един химн, който си спомнихме днес с един познат. Израснах пеейки този химн, който казва, че всеки ден с Исус е по-сладък от предишния и всички останали многобройни подобни химни, които говорят за това, че съм толкова щастлив в Исус. И като ги пееш от дете, страхотно е. Всеки ден ще става все по-добър и по-добър. И след това се сблъсквате с неща в живота си, които започват да се случват и си казвате, чакайте малко, това не се вписва. Чували сме как Евангелието е представено предимно последния начин. Бог те обича и има чудесен план за живота ти. И това е абсолютно така. Всичко това е вярно. Но неговият прекрасен план, ако четем достатъчно задълбочено писанието, е да видим как Исус казва на учениците си, в този свят ще имате проблеми. Да. И тук започваш да срещаш благодата. И разбира се, както Павел казва, основното е, че моля Бог да отнеме това страдание от мен отново и отново. Нещо, което е изпитвал в своята слабост и казва, точно в моята слабост, неговата сила е съвършенна. Така че се уча да се хваля с слабостите си, въпреки че ми се иска да се отърва от тях и Господ да ги отнеме от мен. И тогава онзи удивителен, невероятен стих дава отговора. Достатъчна ти е моята благодат е достатъчна. Имал съм много моменти на неговата благодат е достатъчна в живота и преживяванията си. Но онова, което някои хора знаят, ако изобщо са чували нашата история, е, че преди около 15 години загубихме най-малката си дъщеря няколко дена след петия й рожден ден. Тя почина много трагично при злополука у дома и очевидно борбата беше как може това да се случи, ако Бог е добър. Как се вписва това, как да го преживеем? Знаеш ли истината? Да. Най-големият въпрос е можем ли да го преживеем. И наистина имах голяма вътрешна борба с песните, които бях написал до този момент. Мога ли да продължа да пея песни за Божията благодат, вярност и доброта в светлината на такава дълбока, огромна загуба, скръб, тъга, объркване, неща, които не разбирам. И наистина започнах да се идентифицирам с псалмите по начини, които никога преди не съм го правил. Псалмите, които казват нещо като «Докога, о Господи, ще ме забравиш ли завинаги?» Искам да кажа, толкова съм благодарен, че това го има написано в Библията, толкова съм благодарен, че Бог не редактира тези неща. Знаеш ли, ако бях писал книгата, щях да си кажа това не влияе много добре, може би трябва да го премахнем. Да, но то е там, Павел казва. Махни го, Боже, само отмахни това страдание, моля те, умолявам те. А той му отговаря, достатъчна ти е моята благодат, няма да отнема това страдание или не мога, или има нещо друго в този момент, но ще се довериш ли на моята благодат? И преживяването на това и вземането на решение да продължа да пея тези песни и да го провъзгласявам и потвърждавам, защото, както ти каза в такива моменти, това е единственото нещо, за което трябва да се държим. Божията благодат и докато то действително е единственото нещо, за което трябва да се държим, не знае дали наистина го разбираме. Ако наистина го осъзнаваме, не казвам, че го разбирам и го осъзнавам напълно, но
Това са онези моменти, когато тя става много по-дълбока. Моменти, в които апостол Павел казва, той казва, че неговата благодат е достатъчна и аз го разбрах. Сякаш това е единственото нещо, което ще ме поддържа, докато видя отново дъщеря си, докато видя лицето и до лицето на Исус. Вървиш накуцвайки през този живот и все пак откриваш тази истина отново и отново и аз открих, че наистина неговата благодат е единственото, което може да ни поддържа, когато напълно изгубим почва под краката си. Толкова хубаво. His word, my hope secures. He will my shield and my portion be, as long as this life endures. Често казвам на хората, че любимото ми нещо в следването на Исус е и най-малко любимото ми нещо в следването му. Може би се чудите за какво говори този човек. Но виждате ли, работата е там, че израснах в селски район в Северна Дакота. Не съм живял перфектен живот. Забърквах се в много неприятности. Правих това, което не исках. И израснах с голямо чувство на вина и срам. Всъщност бях религиозен. Ходих на църква. Преминавах през опитности, дори бях в ръководството на младежката група и въпреки това толкова често сърцето ми се вкоравяваше към Бога и се чувствах фалшив. Така че казвам на хората, че любимото ми нещо в следването на Исус е, че Той приветства всички, дори и хора като мен. Сега тази част най-много ми харесва. Харесва ми, че Бог ме пусна да вляза. Сякаш не можех да вляза в клуба. Таксата за вход беше твърде висока и някой се намеси и плати за мен. Исус отвори вратата. Това ми харесва. Исус приветства всички, дори и хора като мен. Всъщност, за това пея песента «Удивителна благодат», нали? О, чудна благодат! Колко сладък е звукът! Просто харесвам факта, че той спаси нещастник като мен. Това ми е любимото нещо, но и най-малко любимото в следването на Исус. Че той приветства всички, дори и хора като тях. Всички познаваме такива хора, нали? Онези, на които сме сърдити и ядосани и които съдим, гледаме и за които казваме «Не знам за тях, изобщо не ми харесват». И въпреки това, когато стигнат до писанието, винаги си спомням, че това, което чувствам към тези хора, говори повече за мен, отколкото за тях, защото удивителната Божия благодат се простира и върху тях. Ето защо през 1700-та година навръх Нова година Джон Нютон написа тази песен и я издаде. Той за първи път я изпя в църквата. Имайте предвид, че Джон Нютон беше много противоречива личност. Всъщност той наричаше себе си големият богохулник от миналото. За него беше типично да псува и да използва Божието име на празно, както и да живее в нечестие от всякакъв вид. Той дори беше собственик и капитан на кораб с роби и малтретираше хората години наред, докато не се срещна с предизвикателството, по време на което извика към Бога. Корабът беше на път да се разбие. Човек от екипажа току-що бе паднал зад борда и той извика към Бога, каза: «Боже, ще се смилиш ли над мен? Смили се над мен». Думата милост означава, че молим Бог, защото знаем, че не заслужаваме Неговата доброта, заслужаваме Неговата присъда. Затова Джон Нютон каза: «Боже, смили се над мен». И десетилетия по-късно, като пастор в църква и с променен живот, той написа този химн «Удивителна благодат». Точно това е удивителната Божия благодат, която се простира върху нас и ни променя. И в онзи ден, когато Джон Нютон изнасяше този химн в своята селска църква, той размишляваше върху молитвата на Давид в първи летописи, 17 глава. Дейвид казва следното: «Боже, кой съм аз? Кой съм аз и кое е моето семейство, че си се погрижил за нас?» Точно това е историята на цялото човечество. Ти и аз, ние заслужаваме Божия гняв. Защо? Защото лъжем, мамим, крадем, говорим лошо за другите. Та има омраза в сърцата си, а понякога човекът, когото мразим най-силно, сме самите ние.
Вярвам, че това е причината, поради която Исус, когато споделя най-великата заповед, казва номер 1 – да възлюбиш Господа твоя Бог с цялото си сърце, душа, ум и сила. И второ, да се научиш да обичаш ближния си, както обичаш себе си, а ти и аз толкова често не обичаме себе си или изобщо не мислим добро за себе си. Онзи, който най-много се нуждае от благодат, съм аз. От тук произлиза тази удивителна благодат. Бог ни среща, въпреки че сме несъвършени. Затова този химн на благодатта е такъв какъвто е. Ето защо всички от Елвис Пресли през Джони Кеш до Арета Франклин и дори Нед Фландърс от Симпсън са пели тази песен, защото това е сърдечния вик на човечеството. Да изпитаме невероятната Божия благодат. Макар че заслужаваме смърт, Той ни дава живот и любов. Променя ни отвътре навън. Затова апостол Павел казва, че по благодат сме спасени. Това е невероятната благодат. Това е химн на благодата, с който можем да съберем заедно всяко племе, език и народ, а не да се хвалим колко пари имаме или нямаме, колко сме добри или колко сме зли, с нещата, които сме направили или не сме направили. Ние се събираме заедно и казваме, всичко, което сме направили, не е достатъчно. Ето защо имаме нужда от Божията благодат. И това разделя Исус и християнската вяра от всяка друга религия на земята. Всяка друга вяра на земята, всяка друга религиозна система на земята казва, че трябва да вършите всички тези неща, за да сте достатъчно добри за Бог. Ако ходите в храма достатъчно често, ако отивате редовно на църква, ако посещавате литургии често, ако ходите достатъчно често в джамията, ако се молите достатъчно пъти на ден, ако отидете на еди кое си място, тогава може би ще бъдете достатъчно добри. Това е изтощително, безкрайно поставящо под съмнение моята вечност, поставящо под въпрос връзката ми, съществуването ми, дали Той наистина ме обича и нищо не е достатъчно. Но разликата с Исус е, че не става въпрос за всички неща, които трябва да направите заради Бог. Става дума за факта, че Бог дойде и го направи за вас. Библията казва, че много рядко някой ще жертва живота си за добър човек, но Бог демонстрира своята любов към нас с това, че когато още бяхме грешници, Христос умря за нас. А Павел казва, че по благодат сме спасени чрез вяра. Това е дар, не чрез дела, за да не може никой да се похвали. Вижте, ние не сме тук, за да сме по-добри или да се хвалим, че сме по-добри. Тук сме, за да се хвалим, че Исус е по-добър. Исус е достойният. Исус победи греха. Исус победи смъртта. Исус е жив. Фактът е, че е жив, че ви призовава и ни кани да се приберем у дома. Това е химнът на благодата, в който вие и аз трябва да участваме, че Той ни спаси, освободи, че не сме онова, което сме били преди. Такива ли сме вече, каквито искаме да бъдем? Не, но сме по пътя за дома. Вижте, това не е послание на срам и осъждане. Няма повече осъждане. Това е покана. Покана да се приберем у дома. Това е покана да бъдем нови. Покана да изпитаме безусловната любов. Покана да реализираме пълния си потенциал. Наскоро разбрах, че това е нещо като код на живота. Колкото повече се доближавам до Бог, колкото повече се доближавам до Исус, толкова повече се превръщам в крайната версия, каквато Бог ме е създал да бъда. Не като се старая повече, не като се опитвам да съм по-добър, не като го доказвам на всички останали или като пазя касовите бележки, а като приемам Божията милост, която не заслужавам. И осъзнавам, че Той ме обича. Той умря за мен. Казва ми, аз съм достатъчен. И също казва, ти си достатъчен. Така че искам да чуеш следното днес. Бог те обича. Исус толкова много те е обикнал, че е умрял на кръста заради теб и е победил твоя грях и срам. Може да си депресиран, може да мислиш за самоубийство. Искам да знаеш, че животът ти си струва да се живее, че Исус е умрял за теб и че е жив и те кани да започнеш наново.
да станеш праведен пред Бога. Библията казва, че ако изповядаме греха си, Той е верен и праведен да ни прости. Ние не идваме за да кажем, че сме перфектни. Не идваме за да се преструваме. Идваме за да кажем: Исусе, не мога да повярвам, че тази невероятна благодат е моя. Затова днес се вълнувам да ви поканя на най-страхотната връзка в земната история. Вълнувам се да ви поканя в този химн на благодата и вашия глас да се присъедини към този страхотен хор. Кажете: изгубен бях, намерен съм сега, бях сляп, но виждам днес. Това е Божията благодат за вас. Това е Божията благодат за мен. И това е Божията благодат към всяко кътче на земята, защото няма нито едно кътче на земното кълбо, където Божията благодат да не се простира. Няма нито един човек на земята, към когото Бог да не се навежда, за да каже: обичам те. Затова точно сега искам да ви поканя да отправите една простичка молитва, да говорите с Бога, да дойдете пред своя Създател и да му кажете: Боже, нуждая се от Теб. Нуждая се от тази благодат. И можем да се молим по този начин. Наведете глави, за да се помолите с мен още сега. Исусе, нуждая се от Теб в живота си. Не мога да направя нищо без Теб. Вярвам, че Ти умря на кръста заради мен и че си жив. Ти стана от гроба. Каня Те чрез вяра да ме изпълниш с духа си. Прости ми греховете. Позволи ми да живея в Твоята удивителна благодат. В името на Исус се молим. Амин. Ако Бог ви говори на сърцето по време на тази програма и откликвате на Исус с думите: искам да стана част от този химн на благодата, следвайте инструкциите по-долу. Нямаме търпение да си поговорим с вас. And my Redeemer is faithful and true, and everything He has said He will do, and every morning His mercies are new. My Redeemer is faithful and true. Jesus is faithful and true. Химнът на благодата е глобална кампания, обединяваща църквата и хора от всякакъв произход, за да изпитат благодата, предлагана чрез Исус. Желаем да се присъедините към нея в нашата история. Можете да направите това онлайн на anthemofgrace.com. Там са налични също ресурси, посвещения и последващи стъпки, така че отидете там сега.